Във връзка с това, че по инициатива на господин Батаклиев в последните, може би, 10 години, по негово задание съм разработил 3 стратегии за развитие на тролейбусния транспорт в град Пловдив. Те представляват следващите така една актуализация на предшестващите като проекти, разбира се. И останаха да висят в публичното пространство тези проекти, без да се вземе някакво отношение по тях. Като такъв, който във връзка с тези проекти за стратегия за развитие на тролейбусния транспорт в Пловдив, разполагах с доста голям обем информация и като увод така, като встъпление към настоящата дискусия, ще разгледам някои така основни положения от последната стратегия, която е от месец септември 2013 година. Няколко уводни думи най-напред. Европейския съюз предприема мерки за драстично намаляване на емисиите на парникови газове с цел да ограничи изменението на климата под 2 градуса. От транспортния сектор се предвижда намаляване на парниковите газове до 2030 година с 20% под нивото на 2008, което би довело до ниво с 8% по-високо от 90-та година и намаляване с поне 60% до 2050 година в сравнение с 90-та година. За постигане на тези цели се предвиждат следните конкретни мерки. Намаляване на половина, 50% на автомобилите, ползващи конвенционални горива в градския транспорт до 2030 година. На половина. И поетапното им пълно изтегляне до 2050-та. Въвеждане от 2016-2017 година на данъчно облагане на горивата с ясно определяне на енергийната и емисионна компонента. Въвеждане от същия период на данъчно облагане в транспортния сектор, който да обвържи облагването на транспортните средства с екологическите им показатели и да подкрепи въвеждането на екологично чисти транспортни средства. Това е така като въведение. По-подробно е изложено то в самия проект за стратегия, позовавайки се на директивите, стратегиите за развитие на транспортния сектор в България и на нормите, които са разработени в Европейския съюз. Този последния проект, тук го има господин Батаклиев, е разработен през месец септември и, както казах, представлява значима актуализация на предшестващ проект, разработен през 2011 година. Този предшестващ проект бе използван в доклада анализ на Министерството на транспорта относно възможностите за икономическо ефективно увеличение на участието на тролейбусния транспорт във вътрешноградските пътнически превози. Този проект беше използван от Министерството и за този доклад, който е пред с решение на Министерския съвет от 6.6.2012 година, протокол номер 12. За съжаление и това решение на Министерския съвет остана без никакви последствия. Тоест, направи се там една работна група, задвижиха се до известна степен нещата и доста някои окръжни центрове успяха да реализират проекти за развитие на тролейбусните превози, с изключение на град Пловдив. Град Пловдив, тролейбусният транспорт, не беше направено нищо, както не се прави нищо от дълго време. Сега ще